Hello, my name is Kiki Verjanov. This is qualification 2 for Atlas Throwdown, Elite Main Division. Thank you, Matt Bobby. Готов ли си? Може да минеш малко в дясно, дъще. А, да. А, така си идеален тук. Готов? 3, 2, 1. Айде, бре! Айде! Но. Осем. Десет. Три. Едно. Четири. Две, пет. Четири, шест. Пет, седем. Шест, осем. Седем, девет. Десет. Да, ще 4 минути си от тук.
9. 10. 11. 12. 13. 6.40 ти я даш, че? 7, 8, 9, край. Оти на другия, Николай, другия лост. Давай. Давай. Айде, давайте. 1. 2, диши. 3, диши горе. 4. Идеален. 9 минути се даш точно. Но, 2, 5.
11 минути се даш, тук се е много по-бързо. Айде, много по-бързо, че Даш на 6 и до тук си 13-20. Давай. Едно. Две. Три. Добре, Дашче. Давай, айде. Още три да даш, Дашче. Айде, Дашче, още три, брат. Служи талче. 14-15 от тук е Дашкото време. Концентрирай си, хубав кипинг стаза, ритни с стаза нагоре към това. Четири. Пет, айде още едно. Последно. Готов си, браво, идеал. Надаш, че 20-ките, 15 и 20. Но, две, три. Край. Браво е. Давай. 20 бройки да ще. 15 и 45. Айде, давай. Две. Ще се видя.
4 секунди. Ай, Максон. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Край. Имаш 10 секунди, Адаш. Бързо. 8. И край. Я за мен те покажете само мишената. Тен. Я дай тоя селфи стик, Николай. Да. Как се обжигате? Да, кучка скача.